Скъпа Златка, много се радвам, че въпреки ангажиментите ми, днес на вашия рожден ден успях да направя така, че да изпратя този поздрав, за който ме помоли вашия внук и неговото семейство. Людмил е вашия внук. Толкова хубаво го е написал и толкова се почувствах привилегирован, че имам възможност на днешния ден да поздравя такава голяма моя почитателка като вас, която се танцува, плаче и се радва на моите песни. Пожелавам ви да изкарате много хубав празник. Така и не разбрах откъде сте, но откъдето и да сте, ще се радвам. Златка е име, което не е и не се забравя. Ако на някой концерт дойдете, където съм във вашия град, просто ми се обадете, няма да съм забравил, да си поговорим. Най-вече ви желая здраве. Всичко това, което разказва вашия внук за вас, да е още много дълги години. И така една страхотна вечер. Честит празник!